Исках всичко да стане сега и веднага. Колекции, сайт, продажби, разрастване. И точно това нещо е било една от главните причини, поради която съм губила много време и съм научавала скъпи уроци. Има един момент в бизнеса, в който разбираш, че той не върви не защото не знаеш достатъчно, а защото бързаш и искаш всичко да се случи сега веднага. Аз съм Гергана Кирилова и днес сме тук, за да създадем собствен стандарт. Когато стартирах своя бизнес, а и дълго време след това, си мислех, че ако искам нещо да се получи и искам да реализирам идея, трябва да реагирам на секундата и да действам веднага. Защото ако не действам бързо, бих изгубила инерцията, която съм набрала в момента, независимо, че 11 часа вечерта и няма какво толкова да направя, или ще изпусна момента. И точно това поведение ми е струвало изключително скъпо и ми е коствало много време и много енергия, което също е изключително ценен ресурс, когато искаш да създадеш нещо свое. В началото, когато създадох бранда, март месец 2022 година, исках всичко да стане сега и веднага. Колекции, продажби, всичко да бъде набавено моментално и да бъде пуснато възможно най-бързо. Резултатът беше дефектни фитили и то не е малко бройки. Съответно, свещите не горяха точно така, както аз исках или както се предполага, че трябва да гори една свещ, защото дървеният фитил е малко специфичен за работа и познайте какво стана. Това ми костваше доста средства. И то не защото някой друг е направил грешката, а защото аз бързах и не си направих тестовете както трябва и не си проучих пазара. Същото се е случвало и с колекции. Идея, която е била невероятна в главата ми, но не е изпипана достатъчно, съответно се проваля с гръм и трясък. И то не защото идеята е била лоша, а просто не е било дошло времето. Пример мога да дам с колекцията ми Revealing Candles. Снимките, идеята, абсолютно всичко беше изпипано до последната подробност, но просто не беше избран правилният момент, в който трябваше да се пусне и съответно, въпреки очакванията, че ще има изключително голям интерес към нея, съответно не се получи така. Затова планирам втори лаунч и се надявам този път нещата да се получат малко по-добре от първия, но ще видим. Сайт. Това ми е болната тема. Края на 2022 година, точно преди коледните празници, много държах сайтът на бранда да е готов, за да може поръчките да стават по-лесно и да не се губиме в комуникацията. Съответно, исках да стане сега и веднага, да отметна задачата. Получих примамлива оферта и не проучих достатъчно добре екипите, които можеха да ми свършат работа. Съответно, се получи почти нефункциониращ сайт и не това, което аз си представях и което бях очаквала. Тъй като им бях дала сайтове, по които да се водят като визия, крайният резултат нямаше абсолютно нищо общо с това, което аз си представях. Съответно, преправих лично аз целият сайт, за да може той уж да започне да работи. Крайният резултат беше, че просто така си седеше и даже не го и поддържах. И точно тези грешки ме накараха да променя начина, по който работя днес. В момента имам колекция от свещи, която е посветена на любимите ми книжни герои. Между другото, така може да разберете колко ми е харесала книга. Ако се появи свещ, значи книгата е била в топ 10. До ден днешен нямам абсолютно всички модели обявени. И не защото не мога, а защото не съм почувствала, че е дошъл момента. Ако беше преди една година, в момента в който изкочи идеята, щях да съм поръчала абсолютно всички материали, буркани, фитили, аромати, без да съм проучила как искам да изглежда, какво искам да направя и какво искам да предоставя на публиката. Щях да го пусна веднага, но не и днес. Днес всичко изчаква своето време да дойде. Същото важи за вторият ми бранд, който се появи началото на миналата година, всъщност на 2025, който е за 3D принтиране и моделиране. Ако го бях направила, когато създадох бранда със свещите, в момента в който бях купила принтера, всичко ще да бъде пуснато, снимано, качено на следващия ден.
този път не процедирах така и за първи път приложих новата стратегия, на която грешките ме научих, а именно да разуча принтера, да разуча програмите за моделиране, да разбера всичко как работи, как действа и чак тогава да направим тестовите принтове и след това да го предложим на базар или да го качим в социалните мрежи, за да може вие да ги видите. Същото важи и за социалните му мрежи, защото това е изключително важна част от днешния бизнес модел, тъй като повечето бизнеси в момента искат да практикуват само онлайн. Не бързам просто да щракна снимката и да я хвърля веднага в пространството. Не бързам да кача видеото в TikTok и да се моля да се кръстя дали то ще избухне или няма да избухне. Всичко е планирано, всичко е премислено. Пиша сценарий, редактирам, обработвам. Просто защото хората го забелязват. И именно за това, когато става дума за нов бранд или за два, по който работя в момента, ще приложа същата тактика. И тя ще бъде не как искам да го представя на вас, а как искам да работи. Анализирам темпото, с което трябва да бъдат свършени задачите и решенията, които ще мога да защитя след време. Също така, анализирам дали ще отговаря на стандарта, който аз вече съм поставила основата и съм заложила като основна концепция. За мен собствен стандарт не е просто лозунг, който чувате тук в YouTube канала ми. Това е опит и грешки, които аз съм натрупала по моя път. И затова днес избирам по-бавно, по-осъзнато. Не вярвам, че има универсално правилен начин за бизнес, но вярвам, че бързането винаги излиза по-скъпо. Защото когато отделиш време да изградиш нещо по-стабилно, резултатът винаги е на лице. По-устойчиво е, защото сме тук, за да създадем собствен стандарт.